господин Живко Иванов тези 31 хиляди 500 лева, които са отпуснали на футболен клуб Витен 1925. Става дума за 7 мача в първенството, от които 4 домакинства. Другото гостуване в селата Складе, Дамяница, Струмяни, Марикосово и Карланово са тази група. Отбора на Бихър Сандански допълна никога не е играл в тази зона. Ние сме играли в голема зона със селата, като Марикосово, като Катунци, но сме били на ниво зона Витоши, това се казваше, на ниво В група, а това в момента е на ниво АПК. На времето се знаят хората на всички села по нашето околи имах отбори, АПК и се бориха за по. А това зона Струма е едно ли сме. Искам да ви кажа, че за един матч разходите на тези отбори е съдийски такси 140 лева, като сложим 30 лева пътни, но съдиите на Вихрен в Сандански, поне на два матча бяха в Сандански, не все плащаха пътни. 140 и на лекар 30, стават 200 лева разходи. Охраната, която беше, ако от органите на МВР е 100 лева, с ДДС 120, но на мачовете на ПК Вихре 1925 охрана беха нашите общински полицаи, екополицаи на община Сандански. Имат право. Рамбо. Рамбо да е такова. Искам относно това да допълня, че освен Вихре в тази група А окръжна, участват още 5 отбора от територията на община Сандански. Това са Дамяница, Склаве, Делчево, Катунци и село Струма. Община Сандански играе със себе си. Община Сандански играе със себе си, като отбора на село Бистрица, Катунци, ФК Бистрица, Катунци, играе зона Бистрица, където са 16 отбора. Има 15 кръга. За миналата 2011 година за тях са гласувани 4000 лева и са получили 2500 лева. За цяла година. За цяла година. 15 мача септември и 15 мача първия сезон, 2011-та, втори сезон. 2500 лева. Общо. Другите отбори са получили, отбора на село Склаве също 2500 лева, другите на Делчево и Дамяница взели 4000 лева. Но те са изиграли повече мачове от Вихрен. Вихрен има за 7 мача и изхарчени 31 000 лева. Включваме и юношеските формации, поне все пак и там са вкарани някакви средства от тези, но искам да кажа, че и за решение на Български футболен съюз детските мачове не се заплащат. Отбора на Вихрен Сандански играе в детската група юноши младше и се има 12 кръга, от които 6 са домакини, от които 5 мача не се заплащат, което е 100 лева за един мач. Значи за юноши са дали 100 лева за децата. Но същите тези 100 лева пак не са платени, понеже господин Ристовско беше поел ангажимент да не вземе пари в футболен клуб Вихрен. Другото, което до нас е стигнало, че е събирало пари от децата за заплащане на съдийски такси за юноши младши възраст. Събирало пари от децата. Не са били подсигурени от футболен клуб. Не знам колко е верно, но това са думи. Все пак на територията на Сандански има 6 футболни клуба, които играят в окръжа. 31 000 за Вихрен. С колко мача? С 7 мача. А другите? Катунци 2500. Това трябва да има ясни критерии. За това искаме просто тези пари да се знае. Къде? И на какво основание са гласувани тези допълнителни 80 000 към актуализация на бюджета септември месец, отпуснем 31 000 на нов клуб, регистриран септември месец, сигурно не е мало и понеже, доколкото знам, август месец, на 29 август се дава таксата на адвоката да може да регистрира този футболен клуб, а на 16 септември ще гласуваме 31 000 лева, без да регистрира, му отпуснат пари. Господин Дудушев. Да я регистрира. Да. Надлежно отчетени са 5095 лева. Тоест разминаване между получени отчетени са 26415. Тези пари не трябва да се включват в годишния разчет на разходите за община Сандански. А в случая бяха включени и при большинство от 20 на 18 на 10 лева, ще не мога да спомня, приеха този разход. Т.е. приеха разход, който не е направен. Поне в порядъка на 26 415 лева. Някой ще каже нищо пари. Да ми ги дадат.
Те събират.